Costa un читаться монстр йоди и играем Майнкрафт, там было, когда приехали, сега сидеть новые вещи. Чакайте, сам да взема нечто за яден, что-то в мрака, да собирам храна. Ще вземем такива пържоли и така. Чуваме. Правим сам и влизаме. И започваме тук да купаем. Тяваме надолу. Към пещерите. И то добро тук няма нищо. И така нататък, дами и господа, то заваля от дъжд. Сега ще отидем да съберем малко дървета. Уф, човек, искам да спра клипа, мълчи малко. И така, събираме малко предно дърво. Ще... 6 ще ни стигнат. Става 24 жетове дъски. Човек сега прави клип, моля, се остава. И така... Така... Тук другия път с един мой приятел ще влезем. Ето го, той е Far Cry. Far Cry Primal. Я говори за YouTube. Знаете, аз снимам на клипчета с Bad Dino, също сме играли Minecraft 15.0. Също така ще играя с Monster Melody. Аз имам по-чето. Много се молим за майка ми да ми я купи. Тя му позволи да даде 14 лева. Я съм купената, само че е от тато и ако знаете това положение, ще ви отсигурите. Може и от Могогения. Могогението, ако сте на стар телефон, като мога няма да достане 15 лева. Защото имат там стари версии. На майка ми ще ми стане. Дай. Твоя телефон. Да, да. Получава ли АДС? Грамма. Ето. Добре, ще направя. И ето, взехме ще е камена в брат. Върнатка. Ето още една кава. Две станца. Четири. Нямаме айрон за запал. Трябва да намерим айрон. Достоверяваме ли? Сега моя приятел прави да бъдем моят сърво, че нещо да станем от моя сърво. Някой ден ще играем в нас. Да. И ще ги качим, защото моля се коментирайте на два фейсбука. Един е на моя приятел, моя фейсбук е Любослав Тодоров. И коментирайте фейсбук. Ама да казваш моя фейсбук. Ти си го кажи. А, ще го кажа.
Ты городовый всего. Если тебя уже что. Я спокойно факт не правильно. Что с правилами? Замен ток. Да вы пишете, как я тут не правильно. И так надо. Еще играем в серверы на компьютерке. Но мой сега го правят. Нечто остава. Тоже могу сравнивать. Эй, ложец. Не мере, кого много. Мака подстава интернета и човек. Нищо не може да се створи за створи. Нов човек те разнал, на мере, що такова, що ми става. На мен днеска ми го правиха, нали? Днеска ми правиха на декодер. Е, но такова ли това? Не, не, не! Не, човек, що да ти скажу? Вече трябва да бъдем. Но сега... Дами и господа, с това се разделяме. Аз съм Монстър Юри и тук при вас е Far Cry Primal. Довиждане!